Niemeyer. Are they with you, Claire? Mai trap, mai. Аз ще прокрием през вратата. Внимай, внимай да не те оцели. Може да ти я подам? Можеш. Опа, един я го взехме, браво. Е, там на Тео мога да я дадеш също. Дай. Те отиват надолу, да знаете. Накъде? Надолу към другия край. Явно ще ни заобикалят. Дайте да слагаме към калеч. Еми, айде. Окей. Е, един наш тича там. А те са е там. Е, там са над двама. Двама или трима са е там. Еми, давай. Само внимай. И бързо. Ей ги е там в оня край, се виеш ли го? Е там, да, двама. Да. Вляво, вляво, вляво! Давай да ги дърпи, има дяско. Хайде. Давай, от тук. Е, там и бяха двама, един остана май. Там в хращите е копаленцето, ама. Е, там в край има един умрял. Къде е, бе? Къде е? Ми мога да тичаме към тая отпред, ако искаш. Не бе, централно мога да претичаме и да се криеме на стената. Еми една е тая там. Те са на тази къща пред мене, внимай. Това е Жорката, внимай, Жорката. Стрелят ме. Ела отзад, ако искаш. Тео, ако искаш, ела отзад, ще покрием. А. Man.